Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Brawl Stars. Причината, поради която съм в момента в Brawl Stars, е за да ви кажа, че ще имате възможността да играете с мен или по-точно в мой отбор на Brawl Stars. На 19 юни по време на българският гейминг маратон ще се състои Brawl Stars 5G Challenge, подкрепен от Yetel. Като те, разбира се, се включват с тяхното 5G. Ще участвам аз, Дидо, Декс и Готил, като ние ще бъдем капитани на отборите. Долу в описанието ще има едно линкче, където ще може да кандидатствате за моя отбор. Така че, ако искате да имате тази възможност, задължително го посетете. Хората, които ще са в отбора ми, ще ги избирам аз, а тези избрани ще получат специални награди, които са мърч от маратона и мърч от Yetel. Ще ми трябват хора, които са били постоянни в играта и да са си доказали успеха. Защото всички знаем, че постоянството води до успех. И разбира се, ако искате още на Brawl Stars, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Как е влязла муха? Окей, няма значение. Чудя се с какъв герой да се пробвам в началото. Нека вземем Спайк. Нямам идея коя е арената, забравил съм ги. Добре. Помпим. Имаме един АФК. Не, раздвижи се. Добре. Нека се нацепим по възможно най-бързия начин. Има доста храсти, което не ми харесва. Как? И този ли игра от компютър, че не може да оцели? И аз се разкарал тук. Ще го оцеля ли? Вот. Охо, да. Така, Барли. Разкари се тук, моето момче. Има мулт. Не, не и тази смрад. Не го оцелих нито един път. Не, не, не. Разкари се от мен. Разкари се от мен. 8 човека остават. Някой дебне в храстите 100%. И това ме притеснява. Ето сега атакувам в гръб. Убит. Този е на малко. Убит. Аре, мале, не мога да го оцеля. Ужас. Айде. Много лошо. Много, много лошо. Айде. Изядох го. Това не го очаквах, между другото. А, моля, моля, моля. Какво е това, бе? Използвах силата без дискам. Какви са тези шибани атаки? Леле! Нищо да е. Като за първа игра е добре. С този герой ще ми бъде... средно. Мисля, че ще успеем да го докараме до победа и тогава да го сменим. Определено с меле героите може би ще ми бъде по-лесно. Сега ще видим. Удри! Карвам супер много демидж, който ми харесва. Тук виждам кутийка. Даже две кутийки, надявам се. Аха! Дебнеше, дебнеше. Айде, изчезвай. И кутийката и тебе те взех. Красота. Запътваме се към центъра. Ето тук има още една кутийка. Даже още две кутийки. Давай, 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 геройчо. Храста изглежда чист. Не вярвам никой да се крие. Точно така. Вече имаме 5 пауъръпа. И 6 оставащи човека. Ей, там в храста видях някой. Този моля да го ступам. Вот. Успях да го оцеля. Този умира. Не, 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 не. Няма да си измъкнеш. Умираш. А, така. Изрина малко от храста, ама нищо. Тук има един, който... оу. Ела, ела, ела. Защо си хабиш атаките? А, така. Спипах ли тази тебе? Рип. И този умря. Охо, аз и той сме. Той е меле. А, така, прецака ли се? Умря. Изи, мачкай! Абе, не съм я забрал толкова много тази игра. Ууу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 u
Някой много ще го боли. Гледайте сега какво ги правя. Взимам това тук. Сега вече с два патрона ще ги сварам. Трябва да се пазя от тази смрад. Стреляй, стреляй. Ау, този е с повече от мене. Мизерник. Взимам и се... Мале, не успях. Демит! Не се получи плана. Ач, ела тука, ела, ела, ела. Аааа! Emotional damage! Охо, две кутийки. До мен никъде обаче няма. А така, прецака се. Е, сега умря. Рип си, нали знаеш? Лека нощ, момче. Първата жертва. Взимам и този пауъръп. Отивам към другия директно така, за да не губя време. Отивам към това горе. Има още един такъв като мен. Този го изядох. И това взех. Идеално, идеално. Имам и хил. Еми, май трябва само да дедна вече. Аз извън храстите съм слаб. Еми, чакаме някой да се приближи. Със 7 пауъръпа. Не знам кой би могъл да ме убие. Освен брат ми, който умря току-що. А, този е без нито едно. Какво стана, бе? Това видяхте ли го? Аре, бе, маняк. Охо. Така ли? Така ли стана? За една бройка ще ме убие. Идвам ти! Мале, на косъм бях. Този ми е непознат герой, между другото. Не съм го виждал. Явно е някакъв нов. Какво се случва, бе? Някакви неща ми излизат по екрана. Този е рейндж. Не, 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 не. А така, сбийте се, сбийте се. Идеално, идеално. Здравей, здравей, приятелю. Къде ще ходиш? Къде? Ох. Ще стреляш ли? Оттам и дебеля. Айде, той умря. Еми и дебеля, Саш, умре. Няма къде да ходи. Ръжби! Мале, как му се набих обаче. Ама го изядох. Лека! Како тика номер едно. Тебе няма да те гоня. Ще взема кутийката. И се махам. Демит. Тук има една кутийка, ама може би има и някой в храста. Най-вероятно. Оу, долният храст, окей. Така. Оле-ле. Положението тук ще стане сега Анди Бул. Затова взимам това. Убивам този. Или поне се опитвам да го убия. Така, умря, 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 умря. Ау, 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 ау. Това много, много заболя. На косъм бях. Добре. Сега обаче не знам какво се случва. Тук той бяга и го убивам. И вече не мисля, че има какво да ме убие. То пич му влизам на ръжби. Какъв си ти, бе, батко? Не, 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 не. Старахме едно от три. Положението много зле. Този взе кутийка, аз все още нямам. Топ. Бързо да взема и тази тук. Ако някой не ме срита до тогава. Е, тук долу май никой няма. Моля, две кутийки, ей така. Ами, да. Две кутийки, ей така. Тия се съюзика двамата. Мизерници. И какво? Ще си делите една кутийка ли ми? И аз ще си я. Те нямат нито една кутийка, обаче се съюзяват. Много умно от тяхна страна. Виж ги. Ела тук, ела. Ела ще схрускам, бе. Давай, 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 давай. Ела насам. А така, сладур, съюзявай се още.
Стана на създърма. Това някой да те пази. Ох, топа няма и кутики, бе. Айде, ти умря. И другият ето тук някъде. Ето го. Мале, какво си ти, бе? Ама аз имам хилма няк... Айде, лека! 2 от 4. Удри! Кой друг може би ще бъде добре тук? Шели? Охо, я гледайте колко неща имаме да вземем. Чакайте. Може да съберем някакви хубави точки. Джемчета. Голяма кутийка. Шели? Даде ми за Нита. Хайпер Бер. Куба по-бързо. Дайте ще играем с нея, за да го тестваме. Така. Най-вероятно е нещо старо, но е ново за мен. Трябва да се заредим лута максимално бързо. Кутийка вдясно. Добре, атаките ми не са чак толкова слаби, колкото си мислех. Взимам кутийката на... Горе да от две атаки. Тук няма никой. Това е много добра възможност за нас. Така. Давай, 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 зареждаме. Имаме хубав рейндж. А така. Ние сме вече с три кутийки. Тук виждаме едно Шели, което ще бъде изненадано. А така и напляскано много хубаво. И умря. Опа, това не е добре обаче. Този добре, че нямаше ут, че отблизко щеше да ни направи на сол. Моля, вземай тази кутийка. Идеално. Този какво прави, бе? Ау, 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 ау. Не, това не трябва да става. А така, пращам ти една баба меца, която пое този удар. Оу. Мале, мале какво да направи, мале, мале, мале. Обаче имаме и бул, който е много, много нацепен. Трябва и аз да се нацепя толкова. Имам рейндж, той си махна лута, което е добре. Мога да го напляскам. Мога да му фърля и баба меца. И той умря току-що. Мога да се защитя и GG. Айде, лека. Получаваме 500, ако убием още 3 човека. Да действаме. Взимам тази тук. Надявам се да съм достатъчно бърз да взема и тази. Сега ще видим. Газ до Марина. Това е някакъв стън, като гледам. Взимам тази. И веднага тази отдолу. Изглежда, че няма никой. Така. Ние сме. Сега ще се опитам да стигна до тези в центъра, ама тук е малко трудно. Ау! Много лошо, много... А! Дароха ми го! Абе, не стана толкова лошо, честно казано. За момент се притесних. Този умира. Леле, скочи! Маняк, стига! Оу! Ти болиш, ти болиш. Особено сега много ще болиш. Няма ли някоя друга кутийка наоколо? А има още един човек, който се крие някъде. Демит. Изяли са всичко живо. Този може да бъде навсякъде. Добре, тук изглежда чисто. Нанасям се. Нямам никаква представа, но ми трябват около 2 атаки, за да си заредя мечката. Чисто е и тука. Този е с 4. Аз имам по-добра позиция. Там се сбиха. Време е да атакувам и аз. Ого, с 3. 4 вече. Пращам ти баба меца. Удрям ти един стън. Не стана стъна. А, стана. Окей. Лека. Изи пизи. 2 поредни. И като за финал, нека направим... игра с Сел Примо. Ще го вдигнем. Ние имаме доста парички, така че не е проблем за нас. Можем да вземем една голяма кутия. Получихме токен даблари. И една такава кутия, нищо интересно. Шоп има нещо безплатно. 10 парички, няма що. Окей, се там. Започваме. Да ги размажем. Стига, бе. Хубавото не е опримо, че има супер много хелт. Пък атаките му са средна работа, честно казано.
Абе, щом сварам с 3 удара една кутийка е добре положението. Тук има още. Тези се бият. А, така, бийте се, бийте се. Няма проблем. Да, да, съюзявам се, споко. Бийте се се вие. Аз тук я колекционирам кутийки. Оле-ле, то дебелия не ми харесва. Това дебелия не ми харесва. Не ме оцелиха нито един път. Ей, маняк. Мерси за кутийката. Супер много ми помогна. Даже и не ме оцели. 10 000 и 100 хелт. Тук има някой. Шелито. Ходи се гръмни някъде. Няма да оставя така нещата. Просто абсурд. И като казах абсурд, няма нито една кутийка до мен. Невероятно, благодаря ти, игра. Това е много яко. Ето тук тези, ако успея да ги събера, наистина са много, ама са в центъра. И отгоре веднага някакъв идва. Разкарай се, бе. Ей, стрелец мръсен. Ще успея ли да взема и тази? Ого, има и още една отдолу. Добре. Две даже. Какво става тук, бе? А те се бият. Бийте си се. Аз така най-обичам. И сега, нали знаеш, че ще умреш, маняк? И ти ще умреш. А ти бягаш. Добре. Ще живееш за момента. Аз вече съм направил Херкулес с 8 кутийки. Ако има къде да взема и още една, ще бъде супер, ама малко не вярвам. Ау, а, о, не. Тия отдалече много болят. Щях да умра. Така, щях да се гътна сладко, че сърцето щеше ме заболи. Ох, този с тия мини. Излизаме отзад. Изненада. Охо, тук са двама, а не само един. Нека бълък. Умри, а така. А, едно в едно съм. С кого обаче е въпроса? Някой, който кемпи някъде, нали? Не вярвам да има как да е по-силен от мене. Еми. Аха, ето го, седно. Абе, ти за какъв се зебе? Е така. Ела, бе. Мале, не мога да го убия, бе. Какво се случва? Не мога да го оцеля. Нищия му от. Замина си. На 100%. Просто му скачам на главата и го убивам. Откъде ще излезеш тука, нали? Бойц! Айде лека! Пътувай! Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Brawl Stars, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите под един коментар. И да не забравяйте да се запишете за отбора ми. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!